директно се включвам от Малоя. Малоя пас ли беше? Малоя. Мало... Приятно ни изненада. Много резки влизащи фиби една след друга. Деневилация жестока. Самия пас не е на много висока морска височина. Някъде 1700 и нещо. Взели сме си стикерче. Но е толкова китен, толкова приказан, че с удоволствие го минахме. Спуснахме го веднъж, качихме го, валеше. Сега снимаме с дрона. Както виждате, е много натоварен и то с тежкотоварни машини, автобуси. Лудница е, пълна лудница, но е широк. Лентите са 4 метра, 5 метра широки. Преспокойно може да се разминете и да карате приятно, доколкото може при този трафик.
Много приятно сме изненадани от това място. Наслизане от Юлиан Пас, където ни го препоръчаха. Байкърс Магазин са го определили за най-хубавия проход в Швейцария. Наистина много хубаво местенце, не успяхме да снимаме там. Заради дъжда. Надявам се, че са ви харесали въздушните кадри. До скоро.